BMW биголащо перфорираща машина с инструмент и за азбучници. Инструмент азбучник, биголане 1,2 мм, нож биголане и вътре в момента е перфориращия инструмент. Машината е произведена 1998 година. Захранването е трифазно, изцяло запазена и работеща. Има допълнителни лайсни ограничители за края на хартията. Сега ще ви покажем как работи. Тук са 13 листа копирна хартия, 80 грамова. Тази хартия е предостатъчна за тетрадка за календар. При 13 листа перфорацията става идеална, така че вашите тетрадки за календари ще бъдат такива идеални.